Господин Крушарски, отново в България за кратък период от време, но много неща се случиха в родния футбол. Първо, какво е състоянието в момента в Локомотив Пловдив? Имаше много напрежение в последните дни. Не мога да се кажа, че има напрежение. Това го има възход и падение. Винаги го имало в играта. Че имат някакви такива дразги. И слова като той ме сготви, он я ме сготви. Аз бех решил да го кажа в сряда, но сега ще го кажа на вас. Значи, ако говорим за готвене, ще извикам този шеф Манчев, където оправя ресторантите и ще го сложа там да оправи порядъка, след като треньора не може да го оправи. Значи, мисля, че този човек може да въведе някакъв ред. Значи, ако правилно ви разбрах, Иван Манчев може да е следващия треньор на Локомотив Пловдив в кръга на шегата, естествено. Това е в кръга на шегата. Това вече има, казах ви, спортно-тактическото ръководство и днес имаме разговори, да седнат, да решават, да мислят и да предлагат. Значи от тук нататък той избяга Чавдара, ама Чавдар е, топката е в ръцете на Чавдар, в ръцете на Бонев и на директорите. Аз им дадах параметрите, които имам. От тук нататък, ако не се оправят, пътя към София е ясен. Смятате ли, че футболистите така изиграха мечешка услуга, направиха на Едуард Едерносян? Има ли нещо такова? След като го чувам за втори път за готвенето, значи има го и това. Тук за мен това е най-лесно, защото аз съм свикнал много да ме готват. Доста съм готвен. Този път аз ще им посоля манджата. Има ли глоби от това, което разбирам от вас за футболистите или някакви други наказания? Глобите не оправят нещата. В България те са достатъчно разгледани, тези момчета, за да ги оправят глобите. Първо трябва да ги възпитаме в емблемата, като излизат и да показват емблемата, знаят за какво показват. А така, само да показват емблемата и да показват някаква фенска любов, това всичко е комерциална любов. Има ли някакъв срок за това, кога ще бъде назначен треньор, новия треньор, тъй като първенството е в ход, все пак е в доста сериозна фаза? Вижте, ние имаме вариант и друг, който ние си имаме и още един отбор, който играе. Ще видим, нещата ще ги вземат тук до няколко дена, ще стане ясно. Кой ще води отбора до края? Предполагам, те наблюдава ли мач с ЦСКА? Не, не. За съжаление не можах да го гледам. Чухте ли? Ами коментарите, които чух, там вече малко повече раздаване е имало, но изпуснатото не може да се навакса. Миналата година обвиняваха, че са ни предали, продали и така нататък. Накрая последна, никога не се лови последния влак. Всичкото трябва да тръгне от начало. Появиха се информации, че възнамерявате дори да се откажете от Локомотив. Има ли нещо такова? Това е изобщо са лафове, пловдивски лафове. Ако някой ги пуска, аз го казах и на ваши колеги, че такова нещо няма. Тук нататък почва дървен господ и ред и порядък. Ще има ли пари за селекция в Локомотив? Естествено. Естествено. Но да не разчитате, че ще има гръмки имена като Роналдо и Меси. Няма, ще има български Роналдо и Меси, които се покажат след 2-3 години. Ева да правя на фугата, че работи с млади момчета и е, това е пътя. Каква е целта на Локомотив вече и за следващия сезон, сигурно вече? Винаги тройката, винаги тройката. Това е цел. Сега дали ще постигнем или не, това не е. Няма да режеме глави, но и на терена да показват мъжка игра. Възможно ли накрая, само да ни кажете, треньора, възможно ли да бъде чужденец? Абсолютно не. Разчитам на българското. Това е абсолютно. Предпочитам да е българин и да е млад човек, за да мога да свършим работа.